This is fine. Слава Тебе, Господи, благодарим Ти, че ни подари днешния ден, че можем да се събереме в името и достоинството на Твоя Син, Отче Свети и Праведни. Благодарим Ти, ние верваме, че си посред нас, Исусе Христе, Сине Божи, помилвай ни, благослови ни, подари ни Твоята благодат. Помогни ни, Господи, отвори ума ни да разбираме писанията, това, което четем, да го запечатваме, да го запомняме и да го изпълняваме, за да ни бъде добре. И нека Твоето Слово да пребъдва в нас, ние пък да пребъдваме в Твоето Слово, така каквото и да поискаме да ни бъде. Ние идваме с Твоите грижи, нужди, проблеми. Молиме Те, Господи, помилвай ни, смили се за нас, благослови събранието ни, благослови който влиза и дойде с утеснение, да си отиде освободен, който дойде болен, да си отиде здрав, благослови ни, Господи, бъди в нас, бъди с нас, бъди на това събрание и Ти ръководи това събрание, Души Святи, поклон на Святото Ти име, Свята Тройце. Амин. Съжалявам, че не може да чутим. Знаете, че сега започна така наречената страстна, но у нас тая дума страстна се подразбира страсти, а е седмицата, през която Господ Исус Христос е бил подложен на жестоки страдания. Така че тая седмица е страдалната седмица на нашия Господ Исус Христос. И е добре да пееме тия песни, които са свързани с Неговите страдания, с Христовия кръст, с други, вие предлагайте. Ако не, ма кой на дървения кръст да започнем? Първата на тези раздадени. Oh.
Oh.
Thank you.
Sfințite, Slavțe noi sfințite, Lumnată panilite, Bosnă se seacora. Четеме 12 глава от Евангелието от Йоанна за събитията, които стават през това време. Шест дни преди Пасха Исус дойде в Витания, дето беше Овреният Лазар, когато възкреси от мъртвите. Там му приготвиха вечера и Марта прислужваше, а Лазар беше един от седналите с него на трапеза. Мария пък, като взе литра нардово чисто, драгоценно миро, помаза нозете Исусови, а с косата си изтри нозете му и къщата се изпълни с благоухание от мирото. Тогава един от учениците му, Юда Симонов Искариот, който щеше да го предаде, рече: защо да не се продаде това миро за 300 динария и парите да се раздадат на сиромасите? Това каза той не че се грижеше за сиромасите, защото беше крадет. Той държеше ковчежето и крадеше от това, което там пускаха. А Исус рече: остави я, тя е запазила това за деня на погребението ми, защото сиромасите всякога имате при себе си, а мене не всякога. Голямо множество людей узнаха, че е там и дойдоха не само заради Исуса, но за да видят и Лазара, когато той възкреси от мъртвите. А първосвещениците се сговориха да убият Лазара, защото поради него мнозина юдеи ги напуснаха и вярваха в Исуса. На другия ден тълпи народ дошли на празника, като чуха, че Исус иде в Йерусалим, взеха палмови клончета и излязоха да го посрещнат, като викаха: Осана, благословен идещият в име Господне, царят Израил. А Исус, като намери едно осле, въседна го, както е писано: не бой се, дъще Сионова, ето твоя цар иде въседнал осле. Учениците му изпърво не разбраха това, но когато се прослави Исус, тогава си спомниха за това, че това беше писано за него и това му бяха направили. Множеството, което беше с него, когато той извика Лазара из гроба и го възкресил от мъртвите, свидетелствуваше. Затова го и посрещна народа, защото бе чул, че той стори това чудо. А фарисеите казаха помежду си: видите ли, че нищо не помага? Ето цял свят тръгна подир му. Между дошлите на поклонението по празника имаше някои елини. Те се приближиха до Филипа, който беше от Витсаида Галилейска, и го молеха, думайки: Господине, искаме да видим Исуса. Дохожда Филип и обажда на Андрей, Андрей пък и Филип обаждат на Исуса.
Исус им отговори и рече, дошъл е часът да се прослави син човечески. Истина, истина ви казвам, ако житното дърво паднало в земята не умре, оставя си само. Ако не умре, принася много плод. Който обича душата си, ще я изгуби. И който мрази душата си на този свят, ще я запази за вечен живот. Който ми служи, нека ме последва, и дето съм аз, там ще бъде и моя служител. И който служи на мене, него ще почете моят отец. Душата ми сега се смути, и що да кажа, отче, избави ме от този час. Но за това и дойдох на този час. Отче, прослави името си. Тогава дойде глас от небето и прославих и пак ще прославя. А народът, който стоеше и чу това, казваше, гръмна се. Други път казваха, ангел му говори. Исус отговори и рече, не за мене беше този глас, а за вас. Сега е съд на този свят. Сега князът на този свят ще бъде изпъден вън. И когато бъда издигнат от земята, всички ще привлека към себе си. И това говореше, като даваше да се разбере от каква смърт щеше да умре. Народът му отговори, ние сме слушали от закона, че Христос пребъдва вовеки, а как ти казва, че трябва син човечески да бъде издигнат. Кой е този син човечески? Тогава Исус им рече, още малко време светлината е с вас, ходете докле имате светлината, за да не ви обгърне мрак, а който ходи в мрака, не знае къде отива. Докле имате светлината, вярвайте в светлината, за да бъдете синове на светлината. Като каза това, Исус се оттегли и скри от тях. Ако и да бе направил той толкова чудеса сред тях, те пак не вярваха в него. За да се сбъдне казаното от пророк Исаия слово, Господи, кой повярва на това, що е чул от нас и кому се откри мишцата Господня? Те за това не можаха да вярват, защото Исаия още е рекал. Тие люди ослепиха очите си и камениха сърцата си, да с очи да не видят и със сърце да не разумеят и да се не обърнат, за да ги изцеля. Това каза Исаия, когато бе видял славата му и бе говорил за него. Обаче и мнозина началници повярваха в него, но поради фарисеите не изповядаха, за да не бъдат отлъчени от синагогата. Защото бяха обикнали повече човешката слава, отколкото Божията слава. А Исус издигнал глас и рече, който вярва в мене, не в мене вярва, а в оногова, който ме е пратил. И който вижда мене, вижда оногова, който ме е пратил. Аз светлина дойдох в света, щото всякой вярваш в мене да не остане в тъмнината. И ако някой чуе думите ми и не повярва, аз няма да го съдя, защото не дойдох да съдя света, а да спася света. Който отвърля мене и не приема думите ми, има кой да го съди. Словото, що казах, то ще го съди последния ден, защото аз от себе си не говорих, но Отец, който ме прати, той ми даде заповед, що да кажа и що да говоря. И зная, че Неговата заповед е живот вечен. И тъй,
Което аз говоря, говоря го тъй, както ми е казал Отец. Амин. Това може да се не. Първо тук искам да ви припомня това, което се говори, говорили сме го, нали, че Мария Магдалена е помазала краката му и така нататък. Исус беше в дома на Лазар, Марта прислужваше, а Мария седеше до краката му. Това е сестрата на Лазар, тази, която е помазала, защото се пише и се говори, че Мария Магдалена била му помазала краката. Не, ето кой е помазал краката му. И така чуваме, че Юда Искариотски се грижи за сиромасите. И днес има много хора, които се грижат за сиромасите, получават цели тирове от чужбина и с тия сиромаси стават милионери, като продават това, което е определено за сиромасите и не си дава сметка, че върху тех идва същия този дух на Юда Искариотски, Господ да им помогне да се свестят и да се опомнят. Но той му каза на Юда: оставете я, защото всичко това тя го е приготвила за погребението ми. Вие знаете, може би, че евреите, както по-натам също ще четеме, че след като слиза от кръста, го свалят от кръста, помазват го със специални помазания, убиват го в савани и така биват погребавани евреите по това време и ги слагат в пещери. И така Мария приготви Исус за погребението предварително. Оставете я, защото сиромасите имате винаги около себе си, но мене не винаги. За съжаление, ние не винаги имаме Исус около себе си, особено когато започваме да воюваме срещу другите, когато започваме да си мислиме, че може да грешиме, може да не грешиме, но Господ е винаги с нас, винаги в нас, каквото и да правиме. Работата е в това, че когато ние вършиме неправди, беззаконие и гнусоти, Святия Дух се отдърпва от нас, ангела се отдърпва от нас и ние се чудиме защо страдаме и защо ядеме бой и се наказваме. Но пък се наказваме, казва апостол Павел, за да не бъдем наказани заедно с другите, защото има хора, които за всеки свой грах получават наказание. И те роптаят и негодуват, докато има други, които вършат много престъпления, много грехове и въпреки това никакви наказания. И тук се съблазняват много християни и казват: не е прав Господ, ето не е прав, но ще видят съдния ден, че е прав. Че той винаги е прав. Четех за един случай, действителен случай, когато един отчелник, който бил свят човек, молял се, много хора ходили при него, той се молял, ставали церения, чудеса, но там в планината го разкъсали вълците. Разкъсали го вълците. А в града, където близко бил това отчелник, живеел един разбойник, много богат. И той доживял до дълбока старост, без да боледува, без да има проблеми. И когато пък починал, умрял, опели го двама владици, защото бил много богат. И му устроили много тържествено погребение. И тогава хората казали: бе, какво е това сега? Тук има някаква неправда. Този свят човек го разкъса гъбо и този разбойник му прави такова тържествено погребение. И отива там при един свещенослужител и питат: съблазнени сме, някаква неправда им. А той му отговаря: ние си мислим, че този свят човек
е безгрешен. Бог го употребява, той е Божи служител. Но той е съгрешавал. Явно, че е съгрешавал. И заради неговото грех, заради неговите грехове, Господ допусна да бъде разкъсан от вълците. Та тук да си плати за греха. Ние мислим, че оня човек е много грешен. Защото е крадец, разбойник, грабител. Но си живее нормално. А па накрая му направиха и голема почет, и големо погребение, и големо уважение. Но той сигурно е направил некое добро. И то не е малко добро. И затова Бог е справедлив. Той му отдава такъв живот на земята, да живее без болести, без проблеми. И когато го погребават, да му се отдаде голяма почет. А за греховете, които е извършил, след това цяла вечност ще гори в ад. И затова, когато имаме някакви болки, болешки и това, онова, да не роптаваме, но ето Господи, аз всичко, аз така, аз иначе. Нема такъв човек, който да каже, аз не ги заслужавам. А Исус заслужаваше ли ги? Той знаеше, отче, ако е възможно да ме отмине тая чаша, но нали за тоя ден дойдох. Ако е възможно да ме отмине тоя ден, но нали за тоя ден дойдох. Нали за тоя ден дойдох. И така, веста за възкресението на Лазар се пръска бързо из Юдея. Витания е на около 5 км от Йерусалим. От Йерусалим имат хора, гости, роднини на Лазар, да видят с очите си възкресения Лазар. И какво решават фарисеите? Да убият Лазар. Това е елита, елита на вярващите по това време юдеи в юдейската религия. Виждат, т.е. не виждат. Гледат, казва пророка, но не виждат. Слушат, но не чуват. Гледат и не виждат. Вместо да повярват, че е възкресен Лазар, че Исус върши, както той беше им казал, Отец ми възкресява когото си иска и Сина възкресява когото си иска. Т.е. Сина има същата власт, както има Отец. Възкресява когото си иска. И ние, когато говорим на някой болен, Отец изцерява когото си иска. И Сина изцерява когото си иска, но Той е дал някои условия. Ако ги изпълним, изцерява. Ако не ги изпълним, не ни изцерява. Защо? Защото не вярваме. Защото ако вярваме, ще ни изцери. Ако не вярваме, аз имам това, аз не пуша, аз не пия, аз не хода на такива места, но това нищо не значи за Бог, колкото не пушиш, колкото не пиеш. Нема да ти е зле, иначе като пиеш, ще те боли главата. Много хора си мислят, че като не правят това или онова, правят някаква услуга на Бога. Никаква услуга не му прави. Какво му правиш на него, че ти не пушиш или не пиеш или нещо друго правиш? И че сам много си свят. Нищо не му правиш. И така, тия фарисеи казаха, нищо не помага. Нищо не правиме, нищо не помага. Народа тръгна след него. Ами и вие тръгвайте. Но вместо да тръгнат след него, започнаха да се съвещават как да го погубят. Как да го погубят? И така и през вековете на християнството. Апостол Павел отива в Филипи, там Господ върши чудеса. Какво направиха? Набиха го с тояги. Апостол Петър отива в Лида, възкресява там една жена,
и него го изгониха и така. Защо? Това са вярващи хора. Това са вярващи хора. Защо и сега да ми се сърди митрополит Николай? Един свещеник в Пловдив се помолил там за някаква жена, която била парализирана и тя се надигнала. И го питат по телефонито, аз не съм му разрешил да се моли за болни. Защо бе човек бе? Защо не си му разрешил? Нали той е свещеник? Какво ще кажат такива владици и пастири? Има си болници, има си болници. Добре, има болници, така от ние сме до тука. Лекарите викат, ние сме до тука. Ето вчера бех при една болна жена, тя е лекарка. Сина е лекар, дъщеря е лекар. Лекари, обаче са до тука. До тука. Рак на белия дроб. Вярваш ли се? Вярвам. Вярвам. Ама не, нищо не разбирам. Не знам. Ние не сме учили вероучение. Колко години сте? 79. Е, викам, аз съм учил вероучение 2 години. Явно тя не е за... Ама откъде да науча? У родителите и те невярващи. Откъде? И какво казва медицината? До тук. До тук сме. Медицината, химиотерапия и пробеж, и лъчение. И отчитат хората от всички лекувани с химиотерапия, подобрение има само на 18%, на другия вреда. И въпреки това се инатът и продължава с тази химиотерапия. На 18%. И тия 18%, аз си мисля, се молят на Бога, Бог им дава подобрение и те си мислят, че те с химиотерапията им помагат. И защо негодуват след тези изцеления? Защо? И аз съм свидетел. Господ и цари Цветанка Харизанова, това и веднага ми извикаха в първо редо. Абе, на тебе кой ти е дал право да ми росваш, бе? Ти кой си, бе? Викам, Бог ми даде право. И как така? И той ми каза, иди, Герман, помажи тая жена, аз ще и цера. Я и цери, от рак на стомаха с разсейки по всички вътрешни органи и веднага е докладван. Ма ти нямаш право. Викам, кой раздава това право? Нали тия, дето имат право, я помазваха. Защо не оздравя? Защото Бог каза. Бог каза, иди. Иди. И направи това и това. Отидох, щом Бог каже, нема така. Бог ми каза, казва Господ, да говоря. Така Господ казва и на някои хора да говорят. Той, нашия небесен Отец, говори, иди, кажи на народа. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И ние ходим и виждаме, нали, вярващи, много вярващи, духовни хора и когато са на смъртния одър, признават какви ли не гносоти и какви ли не грехове са вършили, и се читат, че са много духовни. И слава Богу, че тия, които ги признаят, получават и изцеление. Нека да обърнем внимание на тия думи на Спасителя, който обича душата си. Какво значи да обичаш душата си? Ами да го гаждаш. Да го гаждаш. Нали, аз съм чувал още от дете, от баща ми съм чувал. Искаш ли да ти е добре, спираш да ядеш, когато ти е най-сладко. Ама не можеш. Защо? Защото те хваща такъв дух на лакомия. Оплаква ми се брат Янко, брат Петре, много съм злая, високо кръвно, 200, не знам какво, надолу, нагоро, кръвно, викам, намали малко килограми. Абе брат Петре, да ги намаля, бе, ама като ме е хванал един вълчи апетит и не мога да се откажа. Не мога, вълчи апетит. И сега много хора, християни, имаме проблеми с кръвно, с не знам какво, обаче вълчи апетит, а трябва да се въздържаме. За да може да не се претоварва
тялото. Евангелските християни осъждат, православните 40 дни пост. Какъв е това пост, на който говорим е Данаилов пост? Плодове и зеленчуци, организъмът се очиства през това време. И хората казват, пост е. А вярваш ли Бог? Не бе, пост е, вика, това е диета. Да мога да намаля килограми. Не е пост, това си е диета. Ако не вярваш, ако не се молиш, ако не тичаш при Бога, какъв пост? Ако не се смиряваш, правиш диета и се налагаш на другите, и се караш на другите. И затова един свещеник беше казал, този ми го каза, стоил, там бил на някаква проповед и казал, брате и сестри, между вас има хора, които са бледи от пост, но са жълти от злоба. Това не е пост. Но са жълти от злоба. Неделя едно младо момче, Митко, студент първа година, е гледал нашите предавания, намерил ми адреса, иска да се срещне с мен, да се поразходиме. Викам, добре, аз ще излезем до Александър Невски там. И наистина вътре пълно с народ. До вратата, с другите църква минах, наредени са опашки по 1 километър за върба. И аз викам, така се изказах там пред хората, викам, слава на Бога, напълнат ли се църквите, България е спасена. Но една жена се обажда, вика, нема да стане. Защо? Защото сме се наредили за върбички, и тия върби са ни станали идоли. И всеки си мисли, че като вземе тая върба, ще си занесе здраве, щастие, благословение. Не съм против върбите, защото е библейско. Бог казва на Мойсей при шатро разпъването там, преди Пасхата, да накичат къщите си с речни върби, точно така е записано, речни върби с цветя, да накичат къщите си, ама не да разчитат, че цветята и тия речните върби и палмите и това нещо ще им донесе благословение, като не се казва. И тая жена казва, настръхнали сме едни срещу други, злобееме, злобееме. Но все пак, като видиш пълни църкви, така човек се зарадва. И така се срещнахме с Тервел. Аз се помолих сутринта, Господи, излизах да срещна някои вярващи хора. И, как се казваш? Йорданка. И ги видяхме там, седнахме вътре, поговорихме си в църквата. И ето тя идва между нас. Така че излизането тук и там излизайте и се срещайте и канете, не че тук трябва да каните хората, ама канете ги хората сега през тия празници, утре, други ден, Велики четвъртък, Разпети петък, канайте да отидеме на църква, бе, елате бе хора, да чуете нещо, бе, елате бе, роднини, близки, съседи. И аз се зарадвах, като виждам толкова много народ там, нали, църквите, всички държат такива върбови клонки, но като се качих в метрото, викам, чакай да видя дали в метрото всички носят върбови клонки. Двама души. От 50 или 60 души процента направете си. И там, в метрото, двама души. Там, на този 2-милионен град, че са 1000 души, какво представлява? А ние си мисля, аз се радвам, и дай Боже да се напълна църква. И тук искам да обърнем едно на един стих, който минава по край нас, 26 стих. Така, който обича душата си, ще я изгуби. Какво значи да обичаш душата си? Да я угаждаш. Отивам да се моля там за едни деца
И като влезнах в детската стая, не мога да се влезе. Тя е задръстена от играчки. Играчки, автомобили, мечки, маймони, котки, какви ли не работи. Ама кво е това тук? Това ви е магазин за играчки ли имате? Детето е каминава и казва, купи ми това. И майки да бе, веднага се купува и после се пърля. Това е угаждане на душата на детето. Угаждане, и то се научава още от мъничко да му се угажда. И то му се угажда и се изпълнява това слово, което е записано в Притчи. Който изпълнява капризите на сина си, отпосле ще му превръзва раните. Това го казва Божия Дух. Който изпълнява капризите на душата на това дете, после ще му връзва раните. Защото той не може вечно да му изпълнява капризи. Така сме и ние, когато искаме да ни се изпълни, тук кой слушах неква, ми пуснаха неква проповядваше неква жена там и казва, пожелай кола и ще имаш, пожелай, да не е Джос Майер, не знам. Пожелай кола и ще имаш, пожелай апартамент и ще, пожелай това, пожелай. Как ще пожелаваш бе? Това е 10-та заповед, Господ е забранил. Защо я пожелаваш? Ако ти трябва, Бог ще промисли за тебе. Търси Божието царство и Неговата правда, ще имаш и кола, ама ако не ти трябва, защо ще имаш кола, когато тая кола може да ти донесе такива поражения? И така уния, които се угаждат на душичката, действително мразят душата си. Мразят душата си. Сега ние не можем да го разбереме това. Ще си изгубят душата. Които угаждат на душата си, ще си изгубят душата. А който намрази, не да мрази душата си, а капризите на душата си, ще я спечели за вечен живот. Какво значи това? Да се учиме на въздържание. Да се учиме на въздържание, апостол Павел каза, мога с много, мога и с малко. Има обаче хора, които могат с много, но не могат с малко. Други пък могат с малко, но не могат с много. Нали? И сега, той е младеж, нали? Бог да го благослови, ще се молиме. Какво искаш Бог да ти благослови, да ти даде ми вика да спечеля от тотото, да имам пари. Ама човече, ти ако имаш пари, ще пропаднеш. И затова Бог не ти дава много пари. А човек, който може и знае как да работи с тия пари, Бог ще му ги даде. На него ще даде. На този дето ще си купи наркотици, ще си купи алкохол, се напие и ще си набере много приятели. Ще си набере много приятели и аз съм свидетел на такива хора, които нали, казват на мои братя, сестри, на мои роднини, ти нямаш приятели, ти нямаш приятелки, нали, на мои роднини, близки. А той има много приятели. Защо? Защото черпи и приятелите му казват, ти си най-хубавият, ти си най-добрият човек. Обаче идва един момент, когато спира да черпи и казва, абе, какви приятели са бе, нямам един приятел. Защо? Видя ли какви са ти приятели? Видя ли какви са ти приятели? Това са ти приятели. Нека да разсъждаем върху това, какво даваме на душата си. Дали и изпълняваме капризите. Да не говориме, тук може да говориме, нали? И трябва да го кажем, че много хора искат да имат най-красивите жени да бъдат тук, най-красивите мъже, да се похвалят, че те са били с тях, без да си дават сметка, че тия красиви жени и красиви мъже ще ги заведат в пада. Който ми служи, нека ме последва. И дето съм аз, там ще бъде и мой служител. И който служи на мене, него ще почете моя отец. И тук се спираме за почитането, но и на този въпрос, къде трябва да бъдат християните? Къде трябва да бъдем ние? Където е Исус?
Където е той, там трябва да бъдем и ние. Нали? И е писано къде не трябва да бъдем и ние. Да не бъдем на пътя на нечестивите. Да не бъдем в събранието на присмивателите. Там го няма го. Там, където се събира да се присмиват с Бога, да хулят Бога, да псуват и други неща, там не е нашето място. Нашето място е при нашия Господ, защото Той казва, светлина съм на света и докато съм в света, съм светлина, но идва време, когато ще дойда тъмнина. Тук искам да ви кажа тази сутрин, сънувах сън, че някой ми звъни на вратата. Лампите светят в апартамента ми. И когато отворих вратата на апартамента, стена от мрак, тъмнина, пълен мрак. Нали, това не може да се получи в действителност. Аз като отворя вратата, тая светлина от това осветява и площадката. Нали, там и стълбите. Но това стена от мрак. Затворих апартамента, но някой блъска иска да влезне вътре. Тъмнината иска да влезе при мен. И аз си сложих крака, запънах го и дойде някакъв страх в мен, че някой напъва, може някой грабители, разбойници, викам, ако ще им се плаша. Отворих вратата, излезнах вътре, вънка в тъмнината. Нема никой. Нема никой, но тъмнината иска да влезне в дома ми. По някакъв начин. И разбрах, че това е демон, който иска да се вмъкне. Кога стоим в светлината? Когато четем Божието Слово, когато се молиме, когато служиме на Исус, когато сме въобщени с Бога. Навън, крачка навън в света е страшен мрак. Мрак. Ама ние трябва да отиваме в света и да печелиме души за Господ. Да печелиме души за Господ. Който ми служи, Отец ми ще го почете и тук се спъват 90% от евангелските християни. Ние не можем да почитаме апостоли. Ние не можем да почитаме Исус Христовата майка. Не можеме! А вижте какво казва Исус. Отец ми ще ги почете. Запомнете го това. Не съм го казал аз. Петър веле проповядва православие. Нема православие, вижте какво пише тук. Отец ще почете ония, които служат на Исус. Ние обаче няма да ги почитаме. Защо? Ами защото ние сме по-големи от апостолите. Не сме по-големи, ама поне си мислим, че сме равни. Че сме еднакви. А има някои си мислят, че даже са по-големи от апостолите, защото между апостолите не е имало главен апостол. А сега чувам, че има църкви, където има главен апостол. Има главен апостол и не главни апостол. И този главен апостол е по-голям от апостол и как ще ги почита апостолите? Откъде накъде? Разбира се, ние трябва да кажем, че няма друго име дадено на човек, чрез което можем да се спасим. И че апостолите не са спасители. И никой от апостолите па е казал, че е спасител. И апостол Павел пише до римляните, кой се разпъна за вас? Варнава ли? Савел ли? Кой се разпъна? Да не би некои от вас. Тай ни казват, аз съм Аполосов, аз съм Кифов, аз съм нали, Павло. Кой се разпъна за вас? Христос се разпъна. Но заслужават ли уважение и почет тия хора, които са дали живота си за църква? Уважавали почет, заслужавали почет майката на Господ Исус Христос. Почет. Отец ми ще го почете. Има ли друг човек, който да е служил повече на Исус от майка? Носила го е 9 месеца в утроба. Кърмила го е, грижила се за него.
И тя му е сложила. Разбира се, ние може да помислиме и да кажеме, това става въпрос за служение в църквата или служение на църквата. Да, така е. Но аз виждам тук, че и Марта му е посложила. Докато вечеряха, Марта прислужваше на Исус. И тя му е сложила. Нахранила го е, нещо друго е направила. Макар, че той каза, Марто, Марто, ти се гриви за много неща, Мария избра добрата част. Затова, не дейте, скъпи мои брати и сестри, да осъждате ония, които прославят апостолите. И аз пак ви казвам, затоя, нали, в събота ви казах, защо не го приемам този пророк и апостол от Швеция, който говори лъжи, че Гога и Магога, това са Русия и Москва и така нататък, когато виждате на картата къде е Гога и Магога. Къде е Гога и Магога са там, където сега е Турция. Но това не значи, че турците са Гога и Магога. Тогава по това време изобщо не е имало Турция, нито е имало Русия. Русия 601 година е основана Москва. 601, кога пророкува пророк Езекиил? Преди 2000 години, преди 3000 години. Тогава говори за Мосок, тогава говори за Гога, за Магога. И това се пише и се бълва и хората се настройват. И ние се настройваме срещу руснаци, украинци, че те ще дойдат сега и ще запалят и ще изгорят Израел. А не си даваме сметка, че тия нито съм русофил, нито съм русофоб, нито съм такъв, какъв беше, украинофил и така нататък. Но тия хора, украинци, руснаци, филанци, румънци, са дошли в България и са си оставили, некои са си оставили костите и кръвта се проявяли за свободата на България. И когато ние плюваме срещу тех, мислите ли, че понеже сме от най-правените християни, Господ ще е браво? Браво бе! Браво! Не е наша работа да вървим по окъла на медиите и да хулиме тия уния. Ние сме говорили, нали, нито турците сега. Грешката на православната църква е, че като дойдоха тук турците, тя се опълчи срещу турците, срещу самата нация, срещу самия народ. А Бог ги прати тук, за да се запознават с Евангелието и църквата да им пренесе, предаде Евангелие. Да чуят за Исус. А как ще чуят, ако ги мразим, ако не го думам? Ако ги мразим. И сега някой ще каже, добре, брат Петре, аз ще ги почитам, но няма да ги прославям, защото славата принадлежи само на Бога и сам Той казва Святия Дух. Нали, и говори пророка и апостолите не нам, но на името му да дадеме слава. Но Исус казва в 17 глава на Йоанна. Отче, славата, която ми беше дал, аз я давам на тях. Аз я давам на тях. И ето от тука, това е отстъпление от всички евангелски църкви, които не може да прославяме апостолите, не може да почитаме апостолите. Защо не може да ги почитаме? Не да ги правиме на богове и на спасители, но да ги почитаме, да ги обичаме, да ги почитаме. И сега отиваме с Димчо Ново Пекман там на конференцията на всеки стол, толкова табел. Ели Мария, ели Исус. Или Мария, или Исус. Какво значи това? Мария я отпърляме, приемаме само Исус. Не може. Това е ерес. Може да ми се сърдат колко искат. Оние, които ги отпърлят майката на Исус, са еретици. Това е ерес. Или Исус, или Святия Дух. Нема или, не може да ги делиме. Не може да ги даде. Или Отец, или Исус. Не може. Не може. Не може да ги раздели. Където е Сина, там е и Отца. Който приема Сина, приема Отца. Който не приема,
Ама моля ти се, Мартин, оля ден, да не помисли некои, че вашия Мартин, друг Мартин. Ама брат Петре, ама те са много добри тия еховисти, само че казват, че не приемат Исус, че е Син Божий. И като не приемат, който не приема Сина, нема и Отца. Немат Отца, ама не, те са Божии хора, те са Божии. Те са Божии, ама не са както трябва. И тоя, който приема Исус, трябва да приеми църквата. Трябва да приеми църквата. А църквата е от апостоли, от пророци, от служители, от пастири, от дарби, от служения. И не може само Исус. Не може само Исус. Всичко друго трябва да вземе и църква. Приемаме главата, но тялото не ни трябва. Не може. Други пък приемат църквата, но без глава. И затова напоследък това е задачата на New Age. Да се признае църквата, но без Христос. Църква без Христос. И ще видите, че идват от Запад и от Исток и от Русия и от Запад, ще видите книги, в които се пише много за църквата, много неща се говори, много не... но Исус Христос го няма вътре. Няма го. Това се прави умишлено. Да се забрави името на Исус. А не може, защото без Исус църквата е нищо. И затова нека да четеме тук и да внимаваме какво пише. Ако Отец ще почете тия, които са служени на Исус, защо ние да не ги почитаме? Разбира се, не да ги читаме за богове. Това не значи да ги правим богове, но да ги почитаме и да ги обичаме. И като се помоли Исус, и тук казвам, нали, на яховистите, никъде не пише, че нали, Бог Отец е свидетелствал за Сина Си. Ето тук свидетелство. И прославих, и пак ще прославя. Отче, прослави името си. Тогава дойде глас от небето. И прославих, и пак ще прославя. Това се отнася за вас, казва Господ. Как ще прослави? В Исус. Прослави ли го Господ? Прослави го. Защо реагираха те? Той е квас фарисейски. Не искаха Исус да се прослави. Не искаха да го признаят. Не искаха да го почитат. Не искаха да го прославят. Ние почитаме и прославяме само Мойсей. Само Мойсей. А Мойсей какво каза? И сред вас Бог ще издигне един пророк като мене. И он е човек, който не слуша този пророк, и аз допълвам, и който не го почита, и който не го прославя, от него Бог ще търси сметка. Бог ще търси сметка. Какво означава това? Че Бог ще търси сметка на всички тия фарисеи, които са отхвърнали Исус. Отхвърлили Исус. Който вас приема, мене приема. А който приема мене, приема оня, който ме е пратил. Кой го е пратил? Отец. Който вас приема, и тук също е една грешка, където и отидеме, сега не ги обвинявам хората, горко на учителите. Отивам в Илиенци, един извикаха ме там да се молиме за един брат, който е тежко болен, те са наредили неговите роднини, аз влизам и казвам слава на Бога. Те мълчат, подавам си ръката, те си дърпнаха ръцете и казват, брате, ние със съюзните не се поздравяваме. Ма чакай бе, кои са тия съюзни? Ами тия, дето имат регистрирани такива църкви, ние с тях не говорим и не се поздравяваме. Но вие сте ми извикали да се моля за баща ви. Как Господ ще го изцери, като вие не ме приемате? Защо ми викате тогава?
Викате ме да ме унижите, нали? Да кажа, ти си едно нищо, ама за всеки случай помоли се за баща ни. Това е положението. Ако не ме приемате, не приемате Исус. Ще ви кажа Димчо с другата там една група. И сега казват, изпомрехме. Ами изпомрехте, вие сте се въздигнали до небесата и си мислите, че вие сте и нема други. И, ма вика, изпомрехме във вертикал, вика е ужас. Изпомрехме. Ма защо изпомрехте? Защото не приемате тия, които Господ е изпратил. Които ги праща при вас. Верно, че идват лъжепророци, ама заради лъжепророците другите да ги отпърлиме ли? Да ги отпърлиме ли? А където ни приемат, резултата е на лице. Защото трябва да вярваме на Словото, трябва да вярваме, че Той, Святия Дух и Царя, не аз, не човеци, не Илия Миланов, не еди кой си. Знаеш ти, че еди кой си се е дошъл сега, еди кой си, и ние ще получим и изцеление. Казвал съм и този пример, тук живее на Добротичера. Сега отиваме в Швеция, Бени Хин е дошъл там и Бог ще и цари Емилия. Отидаха и се върнаха същата държа. Сега Осборн е Белград. Отидоха Белград, нищо. Защо? Ма защото разчитат на човек. Разчитат на човека. Нема Осборн да и цари бе. Абе, покайте се. Ние сме се покаяли. Ние сме се покаяли, ама не сте се покаяли, защото живеете в грех. Този ден на разпятието на Исус е денът, в който князът на този свят ще бъде осъден. И той е вече осъден. Той си е още княз на този свят. Той си държи света, но той знае, че е осъден. Той знае, че е осъден. И когато бъде издигнат, ще привлеча всички при себе си. И сега ние може да изтълкуваме абсолютно всички човеци, както казах ви този ден, дадаха ми една книга адвентисти, всички човеци ще бъдат привлечени при Исус и ще бъдат спасени, включително и Юда Симонов Искариот. Ама нема да стане. Нема всички. Той казва, тая кръв се пролива за мнозина, не за всички. За уния, които повярват. Кои са тия, които ще повярват? Ами тия, които повярват и се кръстат, ще бъдат спасени. Които отвърлят Исус, не се пролива за тях. За тях не е пролята така. И така, говореше на народа, а и на апостолите, че идва времето, когато той ще умре за народа. Още малко време светлината е с вас. Ходете, докато имате светлина. Навън е мрак. Казах ви за този сън, тази сутрин, където сънувах, че навън под апартамента ми е мрак. Страшен мрак. И ще дойде още по-голям мрак. Такъв мрак, че да можеш да го пипнеш. И затова внимавайте, събирайте се, пейте, молете се, нали, не само на църква ни днеска стана дума за това, че сънувах сън, че питам едни хора, вие вярващи ли? Да. Какви сте християни? Ходите ли на църква? Не. И тогава, ако правите, събираме се по планините, ходим на екскурзия и там си говорим за Бога. И аз чувам глас. Християнин, който не ходи на църква, не е християн. Защо? Какво представлява църква? Тялото Христово. То е тялото Христово. Ти си част от това тяло. Ти си един пръст, един нока, дето говорим. Една клетка, един око, друг е око. Обаче тая моя ръка се реже тук и отива на планината и казва, мен това Петър Велев не ме интересува. Аз нема, нали? Петима души се отделят и така. А това Петър Велев има нужда от тая ръка. Тоест, какво искам да ви кажа?
Църквата има нужда от пламен, от Христо, от Димчо, от Ваня, от Тервел. Чуваш ли Тервел? Да. Църквата има нужда от теб. Да те виждаме тук с Еналдо майката. Добре. Да те виждаме в църквата. Не го подценявайте, аз не съм го казал това, аз го чух от небето. Християнин, който не ходи на църква, не е християнин. Не е християнин. И ние чуваме сега, той Панчо е чул там, България, не България, Швеция, бели знамена, последния затворник. Ами ние като бехме, аз съм бех 62-а година в Швеция, и там нашия шеф на всеко нощно шкафче в хотелите има Библия. На всеко нощно шкафче. И аз отварям, нали, тая на шведски, не разбирам нищо, ама ви директора, шеф. Ами шеф, каква е тази книга тук? Кво е това? Телефонен указател ли? Ама нема телефони, нема числа. Абе, бега, бе, тия са ненормални шведите, вика, бе. Библии са ни оставили тук да четеме. А гледаш ги там по църквите. Църквите им, нали, те са такива като халета, нали, църкви като евангелски. Ама вънка от църквите е пълно с народ. Вътре са пълни църкви. И с нас имаше един бай Георги дърводелец. И той вика, шефе, има някаква закономерност. Ние говорихме с сърбите тук, че затворите били празни, те ходили в затвора, нали, поснали ги и сега пак празни затвори. Има закономерност. Където църквите са пълни, там затворите и болниците са празни. А където църквите са празни, там затворите и болниците са пълни. Една нова година пътувам с една жена в... Това беше по повод на претъпканите български затвори, че на всеки затворник трябва да има 6 квадратни метра, а българският затворник има само 2 квадратни метра. И казаха, в Швеция вече има свободни затвори. Вече има, имат апартаменти там. И те мечтаят нашите разбойници там, като ги арестуват, идват там да лежат в Швеция. Защото ще имат много голема територия. И сега... Пътувам с една жена на нова година, възрастна жена. Викам, къде си ходила? Седнах до нея, така ли срещу нея бех. Ходих, вика, на свиждане. Некой болен имаш сигурно, точно пък на нова година. Ами вика, да, имам болен човек, не помна кой каза, силни дъщеряли. И вика, когато бех млада, ми направиха, вика, операция от апандесит и на нова година. И на нова година се събраха дежурни лекари, медицински сестри и празнуват нова година хората. И в болницата бех единствения пациент. Един човек в болницата празнува заедно с медицинския персонал. А сега, тя ми каза, а сега като отидах, може би било грипна епидемия, не знам какво е било, болницата е, вика, претъпкана, походни легла по коридорите, наредени по коридорите, пълно! Болницата е пълна. Защо? Защото църквата е празна. Това е положение. Или избирайте, или църквата, или болницата. Или църквата, или затвора. Избирайте се. Едно от двете. Ако още от манички децата почнат да ходят на църква, ама не, те някои ходят, ама не вярват. Ама те не вярват, ама ако ходят редовно, с мисълта, че отиват да се срещнат с живия Бог, те се освещават. Не знам как става. Обаче го вярвам, защото го пише Писанието. А общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. И съм го казвал, това е пример за дядо Иван Долнокамарци,
90 годишен. Той е там. Има ли там църква, православната църква там? Дядо Иване, чуваш ли там какво се пее, какво се говори? Разбираш ли? Нищо не разбира. И що ходиш на църква? Ще ти кажа защо. Защото като дойда, аз съм немощен, човек на 90 години. Дойда и поседа в църквата, там си пее, и свещеника, певците пеят. Аз си се унеса некъде и си мисля нещо. Нали, за живота ми, какво е било, що е било, нещо си мисля там. Но като излизам от вратата на църквата, ми е леко, олеква ми и ми е леко, леко и се прибирам леко и радостно вкъщи. А защо си поверил? Защото бех на фронта и им казвам, ей хора, в Сърбия бехме, вика началото на тая война, тук, която нашите наречена отечествена, колко отечествена, не знам. Какво търсиме в Сърбия и там и Унгария, по заповед естествено на Сталин. И казвам, утре ние ще излеземе в атака. Некои ще се върнат, ама некои няма да се върнат. Я да идеме в църквата, днеска е голем празник, не знам какъв празник е било. Да се помолиме, Господи, опази ни, прости ни греховете, опази ни. И те се изсмяли там войниците и казали, е, той е набожен, той е набожен. Обаче аз тръгнах. По едно време настигна още един войник, вика и аз ще дойда с теб. Отиваме, вика, мина службата, 12 часа, излизаме, вика и се чува, а войниците, нали, там бехме в училището, там бехме разквартирувани в училището и се чува един страшен гръм. Гръмна. Втори гръм ние търчиме и когато отидохме там в училище, леж, изпотрепани маса хора. Поляка, сърбина, намерил някакви две бомби, авиобомби и ги качил на един катър и ги закарал да ги видят войниците. А те са били с закъснител. Не гърмат веднага, но гърми след известно време. И явно е дошла. И тия вика, които ми казаха, вижте го, той е набожен, ги видех на парчета. Той е набожен. И от тогава благодарих на Бога, благодаря ти, че ме опази Господи. Благодаря ти, че ме опази. Един човек имаше в Долно Камарци, Никола Сандин се казваше. Той като ме види, почва да плаче, прегръща ме, реве, не съм убил чичо ти. Знам. Неговата байка му казала, болна съм, моля ти се, ето ти тук 3-4 свещи, такива вощеници, те си ги правят на село, нали, с канап. Сами си ги правят. Запали по една свещ за здраве на мене, на баща ти, защото не мога да отида болна съм. И Никола излиза от портата и мушка свещите по керамидите и оттам в кръчмата. И когато влиза в кръчмата, в този момент двама души се биели там, чичо ми отишъл да ги разтърве и един от тех го намушва в корема, черния дроб, и докато го докара тук, той умира. И свидетели така Никола уби Димитър Велев. Затвора, 16 години затвор. Не съм убил, знам, че не си убил. Защо не послуша майка? Ако беше отишъл в църквата, това време не беше да влезеш там. Дедо Иван е предпочел да отиде в църквата. И Господ го е запавил. Той е отпърне да отиде на църквата, айде в затвор. Казвам ли им, че ако църквите ни са пълни, няма да се напълнят. Няма и болниците да се напълнят. Или пак няма да има толкова катастрофи. Тия катастрофи Руса обеща, някаква снимка да ни покаже, снимали се за някакви хора, тръгват на път пред колата и се снимат.
И на снимката излезнала една сянка с един сатър в ръката. Става катастрофа, това момиче, 18-годишна студентка, загива. Снимали се. Значи тоя демон е излезнал, Бог е допуснал да излезне на снимката да го видят. Че той е с тех по пътища. Какво трябва да нам? Опазени от демона на катастрофите. Опазени. Аз съм го изпробвал това в живота си. Ако тръгна без да се помоля, без да се помоля, тръгвам, без да се помоля и се препъвам и падам, или катастрофа ще стане, или нещо друго. Дебне ни лукавия, разберете го. Сатана ни дебне. Само чака нещо да се препънеме и да забравиме Господ и да не се молим и да не тръгваме в Неговото име. За да ни спъне и да ни погуби. И по-надолу евангелист Йоан ни съобщава: ако и да беше направил толкова много чудеса и знамения сред тях, пак не вярвах. Пак не вярвах. Защо? Защото тия човеци са ослепили очите ти да не виждат. Каменили сърцата си, за да не повярват. Да не би да повярват и да ги изцеря. Да не би да повярват. И сега, тук където се препират някои с мене, ами Илия Милано се моли за невярващи, Бог ги изцеря. Нека ги изцеря, ама тук пише, че ако не повярват, няма да ги изцеря. Да не би да повярват. За да бъдат изцерени, за да ги изцерят. Защото Исаия видя славата на Бога в храма, нали, знаем там от първите глави на Исаия. Обаче никой не му повярва. Никой не му повярва. И аз мога да кажа, че съм видял славата не на, нали, в такъв смисъл, както Исаия е видял славата в храма, но когато го разказах това на моите приятели, моите брати и сестри, много вярващи сестри, те се изсмяха и ми казаха: защо не си поискал нещо от Господ? Бе да си му поискал, бе, нещо да ти даде, бе, нещо да ти даде, една кола или нещо, апартамент или да му поискаш. Що си го изгодил? Защото аз казах: Господи, иди си от мен, защото съм грешен човек. Аз съм грешен човек, а устата ми изговориха без да знам какво говоря. Ама духа ми изговори. Иди си от мен, защо съм грешен човек. Нито те ми повярвах. И след това сънувах сън, че съм написал това свидетелство на едно листо. Събрали сме се там вярващи хора и аз го хвърлям в една локва кал. Не хвърляйте бисерите на свинята. Това са мои брати и сестри, те свинели са. Ами такива са, ако не вярват. Това са, ако не вярват. Това е истината. И затова внимавайте на кого казвате видение или откровение. Ако ги вярват, когато става дума, иди кажи на еди кой си, иди и му кажи, вярва, не вярва, кажи му, защото Бог ще изисква кръвта ти после от него. Сънувам сън, иди кажи на Фоти Янев и Костадин Бранков, че им подготвят убийство. Сънувах сън, че са изкопани гробове и идва един мъж, който се казваше Атанас Кюркчийски, и се представи пред мен и казва: аз съм представител на Петолъчката. А Фоти Янев и Костадин Бранков са представители на кръста. Затова те ще трябва да умрат. Аз отивам и им казвам: Бранков взема мерки и се скри в някаква била.
взема някакви мерки и се скри там. Поти Янев се качи на амвона и каза: брате и сестри, следващата неделя ще продължим, ако сме живи и здрави, ако пък Господ е решил да ме прибере, аз съм готов. Тръгва по пътя за вкъщи, сънува втори сън, че от една сграда го облъчиха някакви лъчи, той падна на улицата, закараха го в Пирогов и го закараха мъртъв във къща. И така, Поти Янев казва, че бил готов. След това го сънувам на сън и питам: брат Поти, вече си в небето, сигурно си на много хубаво место. А той ми отговори: не съм на много хубаво място. Защо? Защото върху главата ми гори огнен дъжд. Вали! Върху главата ми вали огнен дъжд. Какво се е случило? Сине човешки, ако видиш опасността и предупредиш грешник, и той вземе мерки, той ще бъде спасен и ще живее. Ако обаче не обърне внимание на твоето откровение, не вземе мерки, ще умре, но ти си избавил душата си. Но той, който не е вземал мерки, кръвта му ще бъде върху главата. Ето го огън. Кръвта му ще бъде върху главата му, защото не, защо не е вземал мерки? Защото не ми е повярвал. А Бранко, с който неговата съпруга беше най-жена срещу мене, той повярва. Повярва и се скри и живя още 20 години. А когато проповядваше Поти Янев, Батко Киро църквата беше претъпкана и отвънка слушаха и отрядниците беха забранили да си затворят прозорците, защото хората слушат отвънка от прозорците на тротоара. А то в жегата, в летото, затварят прозорците и душат път. Разбирате ли какво става? Господ не се церемони, че той е голем, велик апостол, велик проповедник, велик не знам кой си, а гледа дали ще повярваш на думите му, дали ще повярваш на откровението. Знам много хора, казват, ако Господ ще говори на некого, той ще говори примерно на патриарха, или ще говори на пастира, или ще говори на дякона, няма да говори на некои си тук съвсем, нали, какъвто и да е. Бог говори на когото си иска, на когото си иска. Свети Франциск го питат: абе, нито си учен, нито си умен, нито си красив, нито си добър оратор. Защо Бог ти избра тебе? Защото търси някой най-недостоен, за да го избере и чрез него да посрами достойните. И понеже не намери по-недостоен човек, мене ме намери и мен ме избра. Когато си иска Господ, не го избира, на него говори, чрез него говори. Когато си иска. Затова нека внимаваме дали приемаме, когато дойде някой да ни каже някакво откровение. Или тук има човек, който ще ви каже, когато Господ каза: не отивай, и отиде, и сега има проблем. Не прави това, той го прави. И тези думи ги каза за юдеите Исус: който на мене вярва, не в мене вярва, а в оногова, който ме е пратил. Това говореше на юдеите. Да повярват, че който вярва в него, не знам дали е много праведен, не в мене вярва. И в него вярвам, и в онзи, който го е пратил, вярва. А който вижда или види мене, вижда оногова, който ме е пратил. Вижда. И апостол Филип каза: Господи, покажи ни отца и доста ни, и стига ни. Филипе, толкова време съм с вас. Не си ли ме видял? Който е видял мене, видял отца. Аз светлина дойдох на света.
И всеки, който вярва в мен, ще остане. Който не вярва в мене, ще остане в тъмнина. И така, той е сън, който ми беше даден тая сутрин. Вярваш ли в мене? Вярвам. В светлината. Излезеш и вънка да вярваш на хората, отиваш в тъмнина. Отиваш в тъмнина. Мрак като стена. А тия, които четат Словото, слушат Словото, слушат проповеди, но не ги вярват. Какво ще стане? Какво казва вече? Няма да ги съди. Тие, които не повярват, няма да ги съди. Но Словото ще ги съди. Аз няма да ги съди, но Словото ще ги съди. Защото са чули и нямат оправдание. Апостол Петър казва, ако не бяха чули, ако не бяха чули, или по-право, по-добре да не беха чули, по-добре да не беха повярвали, отколкото след като са повярвали и са потъпкали Сина Божи. И са отвърлили и дава примерът какво се е случило като изкъпаната свиня и като псето, което се е върнало отново на Бълвоча. Това се случва, когато некои християнин, очистен, осветен, благословен и казва, сега ще отида да си поживея. И като отида да си поживее там в Тинята и в Калта и в Бълвоча, до там стига. И така Исус дойде, за да донесе Божията заповед. И тази заповед е какво? Вечен живот. Затова дойде, за да каже на хората, ей хора, има вечен живот. Ние вчера бехме с брат Патрико при една жена и там си говорихме за това, че живота е много кратък, но тук на земята е кратък. А след това той продължава. Бехме с Димчо при един професор и аз му казвам, да, какво става с тях? Починал. Починал. А, добре. Почти. Но сега тази жена е видяла, нали, че това, което говорим истина. Бехме с Димчо при един професор и аз му казвам директно, професоре, ти виждаш, не си глупан човек, умен човек си, дядо ти професор, баща ти професор и ти си професор. И виждаш, че пътуваш по пътя на целия човешки род. След много малко време ще се озовеш. Или при Исус и при апостолите, или при дявола и бесовете. Искаш ли да направим едно отричане от наследствени грехове, да се помолиме за тебе? Искаш ли? Защо па да не го направим? Направихме го, помолихме се и след 14 дни лекарката ми каза, се обади по телефона и каза, професор е станал. Той знае какво каза жена. Как че стане, бе? Гръбнака му е като на риба. Дори и да не стане, като извика към Бога, като се събуди, ще види, че ангелите ще кажат, тръгвай с нас. А ако не извикай се за инат и за корави, как тук пише Исаия, коравили са, запечатали са сърцата си, тогава ще види пак останалата част, кой ще го поведе и къде ще го заведат. Къде ще го заведат? И тъй, което аз говоря, говоря го тъй, както ми е казал Отец. Така трябва и ние да говорим, ако сме истински. Некъде, кой е казал Петър Велев, не кой е казал Иван и Петкан, а какво е казал Бог. Това трябва да говорим. Това трябва и ние да говорим. Ако искаме да сме Негови служители. Разбира се, ние сме грешни човеци, с немощни сме, ние ще се молиме. Сега
предлагам тия нужди, които бехме ги, вече съм ги чел. Нема да ги повтарям след това. Да се молим за Евга от Брезник, да се молим за Витана и Филип в Германия, за Рачко има тумор в Мехура, за Зорница, Емилия, Людмила, наближава времето да раждат, Господ да запази и бебетата и майките да родат здрави, силни деца. Ще се молим и за Йонка, която е между нас, за освобождение и съвършено здраве и царение. Обадиха се Иванка и синовете и в Гърция. Сутринта, може би половин час, се оплаква от тях. Мързи ги да работят. Нали, те и дават там в Гърция, как се казват тия на болните, нали, за придружител, пари, за да има придружител, и те двамата около тия пари преживяват. Асистент, да, асистенти. И нейните синове от тия парички живеят. Господ да се смири, над ради, иска, но не може да остави цигарите. Ами, ако знае, че гълта отрова, ще я гълта ли? Ако знае, че гълта змии, ще ги гълта ли? Ама, не мога. Ами, то Господ, нали, то не пише Библията за цигари. Те също предлагат да се молиме за друга Иванка в Германия, която се отклонила от вярата и се объркали, сега в покаяно състояние. Това, което ние говорим. Не може отклониш ли се, казва го писанието, и апостол Петър казва, че се върнеш като пресето в тинята кал. И апостол Павел казва, който се отклони, отклонява се за погибел. Отклонява се за погибел, а ние вярваме за спасение. И сега тя има покаяно състояние. Това трябва да направи, те сигурно ни слушат там. Назад, казва Господ, каквото беше упорството ви да се отклоните, сега го отдесеторете да се върнете при мен, за да ви приема. Какво трябва да направи тая Иванка? На колене, молитви, викане към Бога, четене на Божието Слово, изповядване на греховете и спиране, оставяне на греха. Оставяне, това е пътя за спасение. Нейната дъщеря Дара, Дора, също е в Гърция, има проблеми. И Ана Велинова сутринта се обади. Ана е тая, която ни води нагоре на Огорелица. Също каза, вярвам, ще дойда в събота и вярвам, че Бог ще ми изцели от диабет. Да бъде според вярата. Тук има една бележка само. Ще я прочетеме. Моля те, Боже, спаси Тони и семейството и, ако е волята ти, моля те, върни я при мен. Благодаря ти за всичко, което си сторил в живота ми. Слава тебе, Боже! Алилуя! Брата и сестри, да се помолим за Сашо, който иска да замине на работа в чужбина. Александър, благодаря ти, Господи. Добре, ще се помолим за Сашо, ако иска, да? Сашо, нашия. Вие идваше на дружба. Семейството ми минава през тежки изпитания, ваша сестра. Молете се за здравето ми, физическо и психическо, ваша сестра. Господ да ви благослови. Семейството да дойде в църквата. Ние ще се молиме, разбира се, но ако иска това семейство да се измъкне от това състояние, трябва да дойде при Исус, да дойде в църквата. Защото това семейство, дали вярват синовете и дали не вярват, мислят, че вярват. Ама
Вярват, ама по-своемо. Нема тия, които са по-своемо, ще се събудат където не трябва. Не може по-своемо. Вярваме по Исусово. Каквото Исус казва, това трябва да вярва, не по-своемо. Ние си вярваме, че има някаква сила и някаква енергия. Нема енергия. Енергия има много, сили има много. Нали, какви ли не сили, които държат Вселената? Брат Христо, имаш ли списък? Един списък. Прочети го, да. Ама, тук може да е друго. Същата глава, 32 стих. 32 стих. И когато аз бъда издигнат от земята, ще привлека всички при себе си. Какво значи привлека и какво значи всички? 32 стих. Дали ми тук да е тази нарочно червена? Не, тук е всички. Тук аз го казах това. Ама... Кои са тия всички? Кои ти е избрал? Абе не бе, аз го четах, това и би казах, тук пише всички, ама аз ви поясних, че не за всички, а за мнозина е умрял Господ. Който ви е избрал? Тук не е както трябва написано. Аз ви гласих. Там че беше тук някъде. Същото, това е 32. И кога аз бъда издигнат от земята, всички ще привлека към себе си. Какво искаш да кажеш се? Това всички кои са? Това са всички, които са неговите всички. А, ето кое се е. Не всички човеци, а които са предузнани. Брат Христов, вярваш ли, че Бог ще привлече Юда Искариотски при себе си? Това са висша математика, това е сигурно и при преводите. И при преводите стават грешки. Аз не се препирам, само да го уточним, брате. Ама приемете духа на Евангелието, не буквата. Буквата ще ви погуби. Това казва апостол Павел. Панете ли се за буквите, загинали сте. Защото дяволът ще ви изработи с тия букви. Исус казва, тая чаша се пролива за мнозина. И чувам от амвоните, тая чаша се пролива за всички. Не за всички. Тая чаша е за ония, които повярват. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, осъден. Аз искам, нали, всички да се спасат. Обаче ти искаш и аз искам, ама Господ казва, нема да спаси. Нема да спаси. И ако са израелтаните като морския пясък, само малцина ще се спасат от тях. Това го казва писанието. Ако са като морския пясък. Ма Господ ще спаси всички нива. И тук това е лъжа, която се прави. Бог е една безкрайна милост. И тази безкрайна милост ще спаси всички човеци, защото те са негови. Атеисти, безбожници, богохулници. Нема да стане. Ние трябва да говорим на хората истина, не да ги преспиваме. Защото като кажа, не бой се, не бой се, не бой се, и той си замине и се събуди в аз. С не бой се. Кажи. По същия повод. И които предозна, тях е предизбра. И които предозна, тях е предизбра. И които предизбра, тях е спаси. А на друго място казва, Отче, не се моля за всички, но за онези, които си ми дал. Не се моля за всички, точно така. А ние се молим за всички. Ами молете се за всички. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, който призове името му. Но който не повярва, той е вече осъден. Бяхме в една църква и обявяват, вече два пъти се случва, обявяват един човек за молитва. Някаква жена с рак, с разсейки, с много сложна ситуация. Викам, ще се моля. Добре, викам, кажете ми, вярват ли? Кой я предлага? Ами една наша сестра, ама тя е нейна колежката си, не и дъщеря и викам, добре, ходят ли на църква? Ама те не вярват, ама са много добри. Викам, извиняйте, има си Слово Божие.
Значи цялата църква почва да се моли за хора, които Бог отхвърля. Те не го приемат. Те не искат да го приемат. Не, че Бог ги отхвърля, но те като не го приемат, как да стане? И вече втори такъв случай в тази църква иде да стане и да им разкажа, че не може така. Не може да се молим за тези, които не приемат Господа. Няма да има полза. Може да се молим, обаче няма да има никаква полза. И злото ни показва. Няма да стане, ако не вярваш. А и друго нещо, хули се църквата, после вика, дай го молиха, взема нищо не стане. Ма нема и да стане. Ма, нема да стане. Срещаме там един брат от 50-ната църква, аме говоря за теб, че си имал дарба на изцеление. Викам, дарбата на изцеление на Святия Дух не е моя. И той употребява, което си иска. А, ако имаш такава дарба, си идеш пирогоп и близаш една стая, в името на Исус всички излизат. И те вика, ще излезат. Викам, няма да излезат. Аз се басирам с тебе, че няма да излезат. Ще излезе това, който повярва. Защото съм бил в болниците и питам някой болен. Искаш ли да се молим? Не искам, аз съм атеист. Е, ще излезе ли то? До него. Искаш ли да се молим за теб? За мен има кой да се моли, не бере грижа. Мислят, ще повярват, тия ще бъдат ли цели? Не. Ти искаш ли да си? Искам, ама нямам пари, вика. Ма кой ти иска пари на тебе, човек? Ама искаш? Ма искам, ама нямам пари. Ба не бой се, бе, човек. Не бой се. Оне, викам, там до вратата. И той, дето каза, аз съм ти. Нема, оне еврейн, вика, нема да иска да се моли. И аз отидах при него, викам. Верно ли си еврейн? Да, как се казваш? Аврам. Знаеш ли кой е Аврам? Знам, как да не знам, аз съм еврейн. Бащата на вярата, ей, човек. Вярваш ли? Вярвам. Искаш ли да се молим? Как да не искам, бе? Как да не искам? Ето, различни са хората. Ето, така са и по негово време. А ние като се молиме за невярващи, казвам ми го брат Павел Игнатов ми е казал, той е пример. Щеха да ми отрежат ръката. На там горниците. Носат един на болен от рак, брат Пет, на Павла имаме откровение, че ти ако се положиш ръце и се помоли, Бог ще го изцели този човек болен от рак. И аз вика повярвам. Положи ръце и като ми подна ръката, почерне ми палеца, отива пирогов, вика, о, това е много опасно, панарициум, може да се наложи да си режем ръката. И аз се моля, Господи, защо? Ти знаеш, че аз ти послужих. Положих ръце. Защо му положи ръце? Питали го, вярва ли? Попитали го, ама те казаха, че вярва. Ето. Ама те казаха, че еди кой си вярва. Питай го. Ама Исус ги пита, какво искаш да ти стора, да ме очистиш от проказата? Вярваш ли? Помогни на моето неверие. Какво искаш да прогледам? Защо ги пита? Той не знае ли какво им трябва. За да застанат на негова страна. За да кажат, че искат. Защото в противен случай Сатана се опочва и аз съм пътил от такива неверващи, които докара го и вика ми той и по-своему, нема по-своему. Да се помолиме за сина ми Румен, който има психично заболяване и проблеми с очите. Бог да го изцели съвършено и да го обърне към себе си. Амин, сестра Траяна. Добре, сестра Траяна, но ти трябва да се молиш и да вярваш. Ай, сина ти, макар и да има психични отклонения, също да поиска и да чете и да търси и да вика милост Господ. Ще се молиме за него. Нема. Добре. Така че всички нема да стане. Сега, вчера чух, гърците са вземали 100 милиарда евро от Европейския съюз. И сега искат Европейския съюз и да им ги опрости. Да им ги опрости. Бега 300 преди. А? Бега към 300 преди. 300 милиарда. 300 милиарда, ама искат сега 100 милиарда да им опростат. Тия 100 милиарда. И мен ми се обажда от Англия един българин и казва, аз съм взимал от една гръцка банка, вика 4000 евро, нема да им ги връщам, грах ли е? Ами викам, грях е. После ще ги върнеш с лихвите по друг начин. А ти им каза, взимайте, взимайте тук Европейския съюз, ще ги не опрости. Как ще им ги опрости?
като ги вземе от нас. Или от германци, или от чехи, или от поляци, от някои други. Какви са тия? Да им ги опрости 100 милиарда. И сега всички тия, дето, тия разбойници, Господ да ги помилва и да ги привлече към себе си и да им прости грехове. А па ние да се молиме, Господи, благослови ги тия грабители там в Гърция. Нема да ги благослови, ще платят. Ще си платят и после питат защо, откъде дойде. Откъде ни дойде това? Взимат, грабат, също са и нашите кредитни милионери. Грабат, станаха милионери, оле, той го отрепах, он го отрепах. И той си плаща. И той си плати, нали, взема милионите, а тия милиони откъде са? От Чичо, от село. Оне се гърби там за един лев, на който го направили по 20 стотинки, а това швепса и оръжалата 24. И той му взима млекото по 20 стотинки. И той работи. За кого да работи? Долно камарци са имали 1200 крави. На 9 септември са ги заварили с 1200 крави. Сега имат 8 крави. Същото село, 500 къщи, 8 крави. Защо? Ами хората ги изклаха. Те нямат интерес да работят залудо. И защо е това залудо? За да може други да вилнеят и да грабители. И сега, давай да се молим за грабителите, Господ да ги благослови. Нема да ги благослови. Само си губиме времето. За кого да се молим? За хората в църквата. Ние сме зарезали хората в църквата и за ония разбойници там да се молим, Бог да ги благослови. Нема да ги благослови. Ето той е тук, ми се обажда Филип от, къде беше, от Бирмингам. Моли се за мене и за моята съпруга, Бог да ни благослови. Вие венчани ли сте? Не сме. Подписали сте? Не сме. Ама тя не ти е съпруга. Ама не, ти се моли. Ама нема да се мола. Ти ме караш да благославям греха. Да благославям греха. Аз ще се моля за вас. Господи, вразуми ги. Вразуми ги да отидат, да разпишат и да се венчаят. Така мога да се моля. Иначе нема да стане. Нема да стане. И не дейте пращат такива бележки, тук цеца обикновени, една комшийка е болна, викам, вярва ли? Ами не знам. Един комшия е болен и мислите, че правите нещо благодеяние. Кажи му на този комшия, на тази комшия, вярваш ли, не вярвам, ще умреш, се забудиш в ада. Това е истината. Това е истината. Ако повярва, ако поиска, да, ама ето, той атеист, дето във болницата ми казва, аз съм атеист, нема нужда да се молиш. Отиваме в Церово, на евангелизация. Значи Бог да го благослови, той е некакъв крачмарли, какъв ресторант прави, един е толкова голем. Салон още не е направен, там общината вика, не може да ви дадем читалището, намерете си място и той вика, аз тук ще ви дадам. Молиме се, помазания, хората плачат, викат и там до 50-та църква, оградата ги дели. 5 младено. Пастир вика, е тая градина, там е 5 младено. Брат Петър, може ли да се молиме за Петър Младенов, защото има гръдна жаба, изброи 10 болести. Викам, иди го питай. Ако иска да се молиме, ще се молим. Ако не иска, не ме карай да се моля за хора, които не вярват и после да се товарим и църква да товарим. И то отиде човек. Отиде и го пита, защото викам, аз го видех, нали, Близнав Александър Невски и запали по телевизията го, да, държи свеща, заедно с другите, нали, хората държат свещи и вярваш. Питай го, иска ли да се моли. Отива той, връща се, вика, не иска. Какво ти каза? Аз му казвам, бе, тук едни хора са дошли на евангелизация и се молят за болни, искаш ли да се помолим за тебе? Не! Аз съм атеист! Е, да се молиме ли за него? И нема да се молим. И след няколко дни съобщиха, че си е преминал. Какво се е случило? Не че аз съм нещо, аз съм едно нищо. Ама Господ е отишъл чрез нас да му каже, искаш ли да се помоля за тебе?
Искаш ли да повярваш, за да се спаси душата? Ето Господ иска всички да ги привлече, ама те не искат. И нема човек на тая планета и в България, който да не е чул. Да не е чул. Сега моята съседка се разболе от рак и аз отивам от тях и казвам: Исус Христос може да те изцери. А тя ми казва: кой е той Исус Христос? Аз съм до асансьора, тя е срещу асансьора. Разбирате ли, една стена ни дели. И години наред тя знае, че ние си събираме, пееме там, по 30 души се събирахме дома и тя не знае кой е Исус Христос. Викам: ама как може бе? Ма ти къде живееш бе? На Луната ли живееш? Ма нали България живее? България. Ма кой е това Александър Невски бе? Ами това вика Александър Невски, вика там е храм паметник. А и какво се прави там? Чой ме си призвава? Не си ли влезнала никога в църква? А, влезнах, вика, един път нещо се ударих и колежките казах: един запали една свещ на Света Петка, и аз отидах и запалих една свещ. И какво направи Света Петка? Ми запалих свещ. И защо запалих? За кого е запалих? Кой е той Исус Христос? Сега се панах за главата. Ма не си ли чула кой е Исус Христос, бе? И умира, издъхва. И сина идва и се разплака. Там е Чичо Пешо, какво да правя? Отидах, вика, в раковата болница. Те ми вика: къде си я покарала? Не ми ще умре по пътя, бе. Връщай я. Отидах в Исул. Ма къде ми я караш, бе? И съм вземал, вика, такива система, да ѝ сложи некои. В нашия вход имаше две медицински сестри. И те отказаха. Защо? Ами защото, казва, аз ще изложа системата, тя ще умре и после му обинат, че аз съм виновен и ще отида в затвор. Не мога да поема така. И в този момент вратата се отваря, идва Темирушка на Панталей, идват при мене и какво се разправя това? А, да, аз ще изложа. Служи системата, отидах, аз седнах до нея и почнах да й говоря. Исус Христос е Син Божий. Искаш ли да живее? Искам. Ако повярваш, Той е готов да те изцери. Наследствени грехове. Това правила ли си? Правила съм. Това, да, това, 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 това. Помолихме се, дигна се, оздравя, оздравя, отиде си на село, напълня, почна да си гледа градината, минаха няколко години и ми вика: бате Пепи, ми викаше: бате Пепи, може да ме закажеш до този онкологическия диспансер. Викам: каква работа имаш там? Абе не, има малко работа. Качвай се. Закарах аз там. Бави се известно време, ядосана излезна, прередила там хората. И ми ка оправих работа. Оправих работата и след няколко дни болестта се върна. Кво направи, бе? Мълчи. Казала на сестра ми: изцерена, гледате на рентгени, на други. Здрава! Обаче трябва да иде на работа, а тя се е водила болна от рак. Отива, дава 500 лева на лекара да й напише диагноза, че е болна от рак. За да може да си взима болничето. Ма не става. И за нула време си замина. Ето тая жена до мене една стена и ме пита кой е Исус Христос. Къде сме ние българите? И сега ние ще бъдем благословени, 70 години са минали от това, какво беше там, хамовото робство на атеистите и вече сме станали много вярващи и, както Георги Бакалов казва, 70% от българите вика вече се покая. Дали са се покаяли 7%, Господ знае. Добре, ще се молиме сега нуждите. Чухте? Брат Петре, да? Сестрата Тяна се обади по телефона и моли да се молим за нея. Има температура, грипа. Добре, да, с двамата синове. Да. Нека се молим за сестрата Тяна. Има... Брат Петре, също и за мен и за кръка. Нощно време не мога да спам. Очите са ми... По-силно, че не те чувам. Нощно време не мога да спам. Не знам, от мен ли?
Ми се молиме, Господи, за де спокоен сън. Има причина нещо. Йонка. И за майка да се помолиме, брат Петро, защото е настинала. И тя е настинала. Да, имаме. За сестра Русица, това е дъщеря Йонка, тя винаги става там, е там седи, за Йонка и за Ангел. Чудо се молиме. Сега пък дъщеря е дошла, па Русица, възможно е да се разболее. А Боримира казва. Слава на Бога, имах тежък разговор няколко месеца. Нямам вече, много съм доволна от Бог. Той ми излекува по сутрада. Добре. А сега имам шум в лявото си ухо. По-силно. В лявото си ухо имам шум. Ако обичате да се помолим за шума да изчезне. Ами, взимай мерки, защото и аз имах някакъв шум така в очите и после почнах да не мога да пазя равновесие. И лекарката казва, нали една там сестра първо ми каза, има някакво вирусно и не си само ти, доста хора са в това състояние, първо почва шум в ушите и атакува вътрешното ухо някакъв вирус. И това беше в неделя, във вторник тук беше Пламен, сте се молили, в сряда шума изчезна и в четвъртък сутринта всичко изчезна. Така че ние се молиме за тебе, нали? Ама и ти взимай мерки. Не отричаме действието на медицината, но първо на Бога и после на лекар. Също Татяна. Ще се молим и за нея, но тя да взима и мерки. Тук, брат Иван, в събота трепереше, измръзнал, нали? Ама, измръзнал е, Тервил ми каза в неделя. Ми вика, той се разхожда по тениска, вика вътре студено и трепере по тенис. Сега, за първ път през живота си, нали, на мене ми изтинали краката, също като на него. Станах, обух си чорапи, легнах, пак ми е студен. И за първ път в живота си спа с търлици. Обухени търлици и чорапите, затоплиха ми се краката и си спах до сутринта спокойно. Ние с него сме възрастни хора, на хората възрастните краката им изтиват. Имах един дядо там, той си слага това една керамида, не керамида, тухла, такава, на печката, нагрея си я и си я сложи на краката и така заспива. Добре, ама снаха му, като го видела, че тухлата е там в одялата, вземала тухлата из прозорец. А той човека се е разревал. Вика, бе, защо ми свали тухлата, бе? Абе, студено, абе, как че ти е студено, бе, не ти? На старите хора малко има ослаба кръвта. Аз не се слагам старите, защото Димчо веднага ще каже, къв старите си ти, не ми говори, не си стар. Но студено ми е, ма убивайте се, ма обличайте се. Не дейте се бодлъго, а април, какво като е април? Нема април, нема май. Що ме студено обличате, що ме горещо, разсъблича се тогава. Обувайте краката си, пазете се от настинки, особено като се изпотиш. Изпотиш ти се, търси начин веднага. Аз съм гледал, поне съм гледал кокошки там на село, като духне малко, нека ветрец такъв, айде, всички кокошки отиват там на припек до довара и до сушината, да нема течение. Ами колко им е акъла? Толкова, ама са по-умни от нас. А ние, аз слушам някои хора казват. Братя вика, а бе, какво течение, нема течение? Това е ветър, вика бе, то те духне ветър. Е, като те духне, ще видиш, като си потен, какво ще ти скучи. Обличайте се, преобувайте се, за да не ни събаря. Господ ни пази, ама не изкушавайте Бог. Не изкушавайте, редовно говорят там по планините. Излизате ли в планината, вземете си 2-3 чифта чорапи. Намократ се чорапите, веднага обуваш други. За да може, докато слееш да се прибереш, да не премръзнеш. Добре, ще се молиме. Ще се молиме и за сестра Мара, кажи сестра. За Симона, за моята внучка, за работа. За работа? За работа. Добре.
за семействата, за... А там какво стана в училището, брат Патрик? Бойка, ходи ли на работа? А, браво. Ходи. А нали още едно место имаше? Ами... Вземали са го други хора? Има ли хора, които са готови да... Кое? Има ли хора, които са готови да работят? За работа. Има ли хора за работа? Които... Еми тя търси работа. Кое? Мара. Тя знае. Не ти ли харесва тая работа? Ти знаеш. В училището там. А, да. Не го приемаш тук. Не ти харесва. Добре. Кажи, Бойки. По-силно, много си далече и не чувам. Ами искам да предложа за... И на мен не ми нещо добре по същия начин. Сега чувам, че има вирус, но така и нещо много свят ми се бие напоследък. И го отдават много болата, ама значи има и... А кръвното ти как е кръвно? Не знаеш. Ами не знам, може би от кръвното да има чак до такава степен да заритам. Не ми се е случвало. Така се... Абе, много хора така ми се обадиха. Пичето, друг, че ето и тя се обажда. Нещо става. Дали Снежанка ми се обади, казва и с мене е същото, сигурно ни облъчват нещо. Нещо ни обработват с тия какви веха психически средства, ни манипулират, нещо ни обработват, нали трябва да станем 5 милиона, другите да изчезнат. 500 хиляди. Какво 500? 500 хиляди трябва да стане населението. Абе как 500 ме? Чуваш ли се, какво говориш? 500 милиона. 500 милиона. Милиона? 500 хиляди. Панчо, 500 хиляди. То така пише, ще ходи човек, ще ходи и няма да може да срещне човек. Две трети от населението, пишеше некъде пророк Захар или не, в Ездра, в пророк Ездра, две трети от населението ще бъде изтребено на земята. Правете му сметка, ако станеме 9 милиарда, 6 милиарда ще изчезне. Ще се молиме за тебе, Бойке, но взимай мерки. Ами да взимай ти и здравка също се облага. А, за здравка? Ето и здравка не може да входи. Да, не може да ходи. Ще се молим и за здравка. Да. Моята сестра ми се обади, че пък тя вика, вече имам диабет. Абе, немаш диабет, бе? Не. Колко ти е да е? 7. Абе, немаш, бе, не го приемай този диабет, бе. Да. Не го приемай, 7. Утре ще стане 5. Може да си яла нещо сладко, нещо такова. Може само от стрес да има такава стойност. Какво може? Само от стрес да е 7 за храста. Нещо от стрес. Моментно. От стрес. И аз така. Не си свършила, извинявай. Аз ми ще привърши за водовър... Водовъртежа, шех да кажа, световъртежа. Не искам за работата, защото стана моето безработица. Ти е трудно и далеч. И нямаше, просто нямаше изход друг, освен благодаря на този път. Ами, ви сега, до тебе е Боримира. Нейната майка е с висше образование и чистеше няколко входа, за да се изхранват. Нема висше образование, нема... Да. Няма такъв труд, който да е срамен. Когато ме гонеха там за вода и вика, подай си молба за напускане, викам, няма да си подам молба, вие ме уволнете. Правете каквото искате. Така ще направите се в корави хляба, живота ти ще стане, не знам какво, да става живота, каквото ще е. Немаме хора, нема. Дойде партийният секретар, нещо, подай си молба, няма да подам молба, уволнете ме вие. И един ден се насъбрали там и казва, вижте какво ще ви кажа. Ако трябва, ще чиста туалетните на завода и ще останат тук да работят. Разбрахте ли? И те ме оставиха на мир. Защото търсиха начин да ме
ядосат, нали, да нещо да направят, за да могат да ме обвиняват. Нема срамота от труд. Нема срамота. Но ако ти тежи, ако е тежко, вземи си работата, което е по силите ти, защото в България има такава пословица. В България всеки работи това, което не му е работа. Работи това, дето не му е работа. Сега, бойки малко, нали, един трънчанин отишъл при Славчо Трънски и казал, искам да ми намериш работа. Аз съм ти бил и атак, искам да ми намериш работа. Добре, вие трънчаните там работите. Строите ли? Не, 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 строителството ми е омръзло. Добре, нека ви каква работа искаш. А ви има, вика, един там, дето е застанал пред музикантите и с една пръчка е така прави, вика. Това ме назначи. Му казал, бе, това не става за тая работа. Как не ставаме? Той е толкова лесно взема, една пръчка и прави, вика, така и. Прави така и готово. И ние искаме такава работа с една пръчка, така да прави. Ама Господ казва, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Не трябва да иска да яде. Това е положение. Добре, да се молим. Други нужди има ли? Да, да. Аз ще да кажа, ясно по себе така нещо, като немощи, като световъртеж, като обаче постах си с нощи на Пламен, кой беше там, дето в чужбина, молителите тези? Пламен Петров. Петров, да. Пусах си два часа на колене, повтара молитвите, те си подедих принц, той е събрал така хубави молитви. Ето го, ето пътя. И вечерта, да ти живят свещ, така вика, а много си добре сега, вика. Да, два часа вероче, два часа положи, ама какво? Но по некои път, по некои път, Бойке, това е нападение, а това нападение може да идва от твоите купища книги там, и нали ти ги коткаш тия книги и оттам може да ти идва нещо, така че взимай мерки, оправяйте се, чистете си домовете, наближава Възкресение, пролетно почистване, обърнете се както трябва и нещата се оправят. Други има ли? Да. Кажи. Да се помолим за дъщеря, понеже има момент, че в момента може да работим на 3 деца и няма работа. Не можем и тук да заробят пари. Който желая, ето там, има една такова. Може. Кажи. Чувам много гласове, не съм добре. Не си добре? Епилепсия. Епилепсия? Това е сериозна работа. Темпорална епилепсия. Добре. А, Йорданка беше, нали? Да, айде да се молиме за Йорданка, Господа я освободи от тая епилепсия. Димчо. За Краси, за работа. За Краси, за работа. Краси, искаш и да работиш? Да. Да. Господа те благослови. Амин. Ние те благославяме с хубава работа. Господа те благослови. Брат Христос и мълчи. Той аз ги... не. Аз само дигам ръка, Господ ги знае. Да, Господ ги знае. Добре. А, кажи се, сестра. Брат Петър, аз в събота, нали ти се моли за мене. Аз от тук едно известно време имам много силно благоборие, много силно потаяние на главата. Миналия път са, в събота се помоли за мен и в момента, когато се помоли, всичко изчезна от мене. Като се тръгнах, нали, вече съм къщи, отново пак голубоване, знаете, не мога да ходя. Днес ходих на... Е, това е нападение, това не е физиологично. Тук снимка казаха, че имам шипове и изкривяване. И може би това притиска, ще прави още изследвания, просто моля да се помолите за мен, защото... Ама отношението ти към Кирчо какво е сега? Покоряваш ли му се или той ти се покорява? Да, преди бях много събунтува, обаче като 3-4 години може би... Вече се смиряваш. От време на време и ми идва така... От време на време иска да вземеш думата. Ама не, ама това е много рядко, един-два пъти в годината. Абе, ама сигурно точно тогава, като вземеш думата, се ядосаш и... Добре казал там Боримира. От стрес. Всички проблеми и болести са от стрес. Стресираме се, плашиме се, налагаме се, караме се и оттам идват проблеми. Добре, да се изправим, да се молим, защото пак закъсняваме.
и някои се сърдат. Господи, слава да бъде името Ти, благодариме Ти, че ни събра на вечерна молитва. Ти си везде със Бог, но слава да бъде името Ти, че си всемогъщ Бог. Преди да бъдат написани тия списъци, тия нужди, Ти ги знаеш, Господи. И затова Те молиме за всека една душа, която с дигане на ръце представи своята нужда и тия писмени нужди, молиме Те, разгледай ги и отговори, молиме Те, според Твоята воля. Понякога нашата воля не съвпада с Твоята воля, но ние знаем, че Ти желаеш доброто на всяка човешка душа. И ние знаем, че всичко, което става в нашия живот, разболяваме ли се, падаме ли, ставаме ли, всичко е за добро на ония, които обичат Бога. Ти знаеш, Господи, че всички тук събрани на това място, Те обичаме. Кой по-малко, кой повече, кой е по-верен, кой по-малко верен. Но знаем, че ако човек има мъничко вяра, колко си напово зърно, проблемите му са решени. Затова Те молим, предай ни вяра. Предай ни вяра да не се колебае никой от присъства, че Ти можеш, че искаш да го изцериш, че можеш да го възстановиш. Молиме Те за Бойка, да разрешиш проблемите й, за работата, за Здравка. Господи, също това нарушаване на равновесието и предвете да се махне. И ето брат Пламен ни даде пример как се маха това нарушаване на равновесието с молитва, със славене на Бога, със слушане на Божието Слово. Господи, Йорданка изповяда, че има епилептични припадъци. Това е нечестив дух, който я атакува. И ние Те молиме, Господи, да се смилиш над нея, да пресечеш всякаква наследствена обремененост, да я развържеш, да я освободиш, да смъмреш този дух на епилепсия, да я напусне и повече да не се докосва до нея. Благослови Тервел и развържи краката му, да може да ходи. Молиме Те за брат Иван, който е настинал и не е между нас. Той винаги е бил редовен, но сега е настинал, Господи. Затова Те молиме, Душе Святи, затопли го. Нека силата на Святия Дух да мине от главата му до петите му и той да бъде изцерен. Молиме Те за сестра Татяна. Господи, тя е настинала. Молиме Те за топлия, Души Святи. Мъдро си дай, какво да направи, как да се затопли, как да се лекува. Но ако ти е съгрешила нещо, прости греховете, защото е писано молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалеца и ако е грехове е сторил, ще му се простят. Така че Те молим за всички тия, които се молим. Ако са Ти сторили грехове, прости греховете и привдигни ги, Господи. Молиме Те и за моята сестра, която се е притеснила, че е вдигнала захарта на 7 единици. Аз не разбирам от тия единици. Ти знаеш, Господи, и затова Те моля да я успокоиш и да я изцериш, защото си мощен да я докоснеш и да смъмреш този демон на диабет, да напусне и да изчезне от тел. Молиме Те, Господи, сестра Йонка, тя изповяда, че се е отклонила и ето има проблеми в живота си, но сега се връща редовно, започва да ходи на църква, да чете Божието Слово, да се моли, а ние пък ще я подкрепяме и Те молиме да я възстановиш. Ние Ти благодарим за това предупреждение, което си й дал, че ако не се върне, загива и отива в мрак и тъмнина. И това предупреждение се отнася за всички нас и за мен се отнася. И тази сутрин Ти ме предупреди, че ще отида в тъмнината, ако се отклона и ако напусна дома си. Затова Те моля, Господи, нека през всичките дни на живота ми и на живота ни да бъдеме в Твоя дом. Защото в Твоя дом има светлина, в света има мрак,
В телевизията мрак, в ресторанта мрак, в киното мрак. Господи, помогни ни, докато сме живи, докато може да ходиме и да бъдем в Твоя дом. Благослови ни и молиме Те за Красимир, Господи, за най-добрата и най-подходящата работа. Молиме Те за Боримира, за пълно, съвършено и царение и спасение на целия дом и род. Благослови, Господи, дома на брат Кирил, благослови синовете му, съпругата му и нека в този дом да има мир и радост. Молиме Ти за тия мъже, Господи, и неговите синове. Пази ги и помагай им. Ръководи ги. Господи, помилвай ги. Слава да бъде на името Ти. Милост за дома на сестра Ивана. Смени се за баща и Господи. Дигни го на краката да може да самообслужва. Благослови баба и майка и сестра и благослови ги целият дом и род. Помогни им, Господи, да стоят в истината и да не се отклоняват нито наляво, нито надясно. Слава Тебе! Благослови домовете ни, родовете ни. Моля Те за сестра Мара. Промисли и за нея за работа. Молиме Те, Господи, за най-подходящата работа за нея. Молиме Те за нейната внучка Стефания. Господи, помилвай я. Господи, благослови я. Господи, церия, слава Тебе. Моля Те за сестра Теменушка и за брат Георги и за техните деца. Привлечи ги към себе си, Господи. Привлечи ги към себе си и този дом да стане църква. Направи така, че домовете ни да бъдат църкви. Молиме Те за сестра Здравка. От Божурище има проблеми също с ухото, също с пазенето на равновесието, с гръбнака. Изцери я, помилвай я и дай мир в нейния дом. Моля Те за внучетата на брат Пламен. Господи, благослови родителите, помилвай ги. Ако се отклоняват, изобличи ги и води ги към съвършено спасение и съвършен мир и радост в домовете. Господи, ето тази сестра няма средства за съществуване. Молиме Те да промисли за тия сиромаси в България, да се промисли за техното съществуване, защото Ти искаш всеки човек да може да преживее. А ние прочетахме, че сиромасите винаги ще имаме между нас и ще можем, когато искаме, да им помогнем. Смили се, Господи, и помилвай ни. Молиме Те сега, мини от глава на глава и от сърце на сърце. Молиме Те, посети ни свиша отгоре. Изпълни ни със силата си, Душе Святи. Халилуя! Слава да бъде името! Изпълни ни със силата си, Господи! Изпълни ни със силата си, Душе Святи! И нека тая сила да изгори всички бактерии, вируси, грипни епидемии. Всичко да бъде унищожено от телата ни и подари ни съвършено духовно, физическо здраве и сили, за да можем да Ти служиме както Ти желаеш. Пази ни да не се отклониме нито наляво, нито надясно. Господи, помогни ни със страх и трепет да си спомниме за тази седмица, за тези дни на страдания, през които Ти премина, да си спомниме, че Ти изработи нашето спасение и нашия вечен живот. Благодариме Ти, благодариме Ти за мъките, за страданията и за униженията. И ако ни унижават заради Твоето име, да не се притесняваме. Ако ни притесняват за Твоето име, да не се страхуваме. Господи, благослови ни и помилвай ни. Слава да бъде името Ти. Молиме Те, Господи, утеши роднините на тази сестра, която си е преминала. Господи, слава да бъде името Ти. Молиме Те сега. Всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Свят и Праведни, и като се молиме да казваме.
Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезна от небесата и се въплатил от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има някакво видение, откровение, може да седнете. За Стефания. Стефания. Един конус. Конус. Конус ли беше? Сестра Мара къде? На моменти като... Тука, да. Слушай за Стефания. Конус, нещо като пирамида, повече конус на тъмен фон. Конус или пирамида на тъмен... Не, или я превръща се и като на пирамида. Той са вие ръб, то не, ама увиждам конус. Да не уповава на някакви пирамиди, на някакви такива окултни работи. Окултни работи. Възможно е младите, махалото, пирамидата, защото има пирамиди, подаряват си пирамиди, тия пирамиди ще ви пазат. Ще ви пазат друг път пирамиди. Ще ходим и ще... И когато се моли за нас Господи Ела, така от да. Врака додолу, краката, ръцете, така да не е топлина. Да. Слава на Бога. Панчо, има ли? Да. Значи, брат Иван го виждам изправен, със светло сако, така си е сключил ръцете и се моли. Сигурно се моли. Се моли. Те се моли.
Синовете на брат Кирчо ги виждам облечени като войници в парадна униформа. Ами, сещаш си за какво значи? Дисциплина. Войниците немала работа. Дисциплина, ред. И за брат Георги и сестрата Менушка виждам един православен храм. Църква. Църква. Друго има ли? Не. Няма. Да се изправим. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата му на това място, Амин. И с църквата Христова.